Здравейте! Това е моето първо клипче в новия ми YouTube канал, наречен Minecraft TV BG. Този канал, не знам, но ми хрумна изведнъж. Така, в принцип сме двама, ама за сега, понеже той чете книга, нали, 9 часа трябва да се включи, и понеже аз тук едно клипче. В момента сега става, но... затова се чу малко странно. Така. Ако се чуете на колко сме, аз съм на 11, той също е на 11. Така, това е новия ни профил, Minecraft TV BG. Тук ще сложим картинките. Става въпрос, че още не сме качали някакви клипове, този клип ще го кача тук. И така. Готиното, че няма никакви ограничения, може да си качваш колкото искаш клип. Така. Какво друго да ви кажа? Ей го той. Това е той. Ще не е влязъл, но нищо. Голямата, която използваме Bandicap. Да. Това е честно казано. Абонирайте се за нашия канал. Дайте харесвания. Ако не ви харесат клиповете, пишете коментари. Кажете да правим по-интересни клипове. Това беше от мен. Другия епизод сигурно сте с него. Чао!